около 30 дни. След това се прибрах вкъщи и бях на легло доста време. Милех да изляза отвън, хора. Милех да изляза отвън и знаете какво? Взех 2 патерици и излизах навън. В продължение на цяла седмица забелязах нещо. Кракът ми, който носеше тежестта на другия крак, почна да получава оттоци и да посинява. А от патериците под мишниците ми се подуха и пръщясаха и почвах да имам рани. Знаете ли какво се случваше от начало? Просто перефразирам. От началото единия крак му се присмиваше и му казах: екстра ситка, гранате, пашносно те, уникално ти е. Но той не осъзна, че той пое цялата тежина и почна да получава оттоци от това, че го носеше. Да, от начало му се подиграваше, екстра ситке, а къна манка забележино, обаро повече, а къна ме капира вави най-шкар потини, тук беше скен да гипцате. Но всъщност, след около седмица, когато почна да носи този крак, знаете ли какво? Пораженията бяха върху този сериозни. И какво искам да кажа? Тялото ми почна да се наранява от това, че тялото страдаше, една част страдаше, но реално страдаше цялото тяло. И аз за това казвам: важен си ми, падаш ли ти, ще усещам пораженията върху себе си. Когато ти не си добре, екстра ситки, лаче ситки, но след време пораженията ще рефлектират и върху мен, и за това аз съм длъжен да ти изправя. Дори да паднеш, дори да се случи нещо, аз ще ти изправя с една цел. Нужен си ми, важен си ми, всеки един тук е важен на това място. Няма ти, няма аз. Верно, плагиумъския шкар поти но само една. И се кефеше на ония край, екстра ситки. Но след седмица бе видях пораженията, как почна да се подува и видях силините. И знаете ли казах? Една част страда цялото ми тяло. И затова ние сме тяло Христово. Единни сме силни, единни сме сплотени. Бог да ви благослави.